Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо комисар, господин комисар, уважаеми колеги, Комисията по регионално развитие в своето становище приветства положителната динамика на икономическия растеж и инвестициите, но изразява загриженост, че тяхното въздействие върху производителността и работните места не е достатъчно и затова е необходимо по-добро фокусиране на инвестициите на политиката на сближаване и допълването им с други програми на Съюза, както и с публични и частни инвестиции. Необходимо е комисията и държавите членки да засилят сътрудничеството си и да предприемат по-нататъчни мерки за привличане на частни и публични инвестиции, изграждане на партньорства и сближаване, за да достигнем допълняемост на фондовете и инструментите на Европейския съюз. Приветстваме предложенията за следващата многогодишна финансова рамка и тясната връзка между Европейския семестър и бъдещите структурни инвестиционни фондове. В заключение бих искала да изтъкна ролята на програмата за подкрепа на структурните реформи, предоставяща адаптирана към конкретните обстоятелства помощ, за да подпомогне държавите членки да провеждат своите структурни реформи. Благодаря ви.